Здравейте на всички! Казвам се Анна Георгиева. Аз съм тази, която ще води презентацията днес. С някой от вас съм се чувала, сигурна съм, защото сме коментирали вече този вебинар. С някой съм се и виждала. Може би сме се виждали на изложения, може би сте идвали в офиса в Бургас. Въпросът е, че днес ще си говорим за нещо много мое любимо и това е точно образованието в Нидерландия. Аз като човек, който е завършил в Нидерландия, винаги се вълнувам изключително много, когато споделям какво представлява образованието в Нидерландия и реално какво да очаквате, ако сте решили да стартирате по този път. Ще минем през няколко теми. Със сигурност ще са интересни както и за бъдещите кандидат-студенти, така и за техните родители. Ще се опитам да съм максимално ясна и експедитивна, защото тази презентация съм направила повече от час. Продължение не смятам в момента да отнемам толкова време. Въпреки това ще наблегна на основните неща, които трябва да знаете на този етап. Само да преключа на следващия слайд. Мисля, че мога да направя така. С нас има и колега от офиса ни в София. Той ще ми асистира, ако имам някакви затруднения. Само секунда. Мисля, че така вече трябва да е окей. Нямам представа каква е тази червена линия. Надявам се, че няма да разсейва. Надявам се, че няма да разсейва и мен. Така, започваме с няколко неща, с нещата, които ще покрием днес в тази презентация. Първо, съм отбелязала няколко точки, които лично мен сме накарали да избера образованието в Нидерландия преди доста години, но които вършат и за днес, дори за днес. Ще говорим за университетите. Изключително важно е да знаете каква е разликата между единия тип университети и другия, който държавата предлага. Ще си говорим за програмите, които се предлагат. Ще коментираме начина на преподаване, какво е толкова специалното. Ще коментираме кандидатстването, какво е необходимо да подготвите, ако сте 12 клас сега тази година от септември. Дори ако сте 11 клас, ще е полезно и за вас. Ще минем през финансирането, изключително важно за родителите, сигурна съм. И ще минем през бърз Q&A, т.е. въпроси, които ще имате възможност да зададете на нас и ние с радост да ви отговорим. Така, няколко неща, свързани с това, защо лично аз избрах да уча в Нидерландия. Сега причините мога да кажа, че с времето вече съм осъзнала, че са изключително много. Не са само тези, които са на екрана. Надявам се, че ги виждате. Но при всички положения едно от основните неща, които ме привлече в образованието в Нидерландия, беше иновативното им образование. Начинът, по който те преподават, изключително голямото разнообразие на програми на английски език и възможността, разбира се, да се запозная с хора от цял свят. Не осъзнавах точно какво означава това хора от цял свят, нали, хора от различни култури, с които ще се сблъскам по време на своето образование, но реално погледнато имах съученици с студенти, така да се нарекат, от буквално всякакви държави от света. Имах колеги дори винаги го давам като пример, от Кюрасао, например, преди това не знаех къде се намира Кюрасао, когато бях на 18 години, но имах и колеги, изключително близки мои приятели до ден днешно останаха, например, от такава държава. Изключително е приятно, когато имаш възможност да споделиш своите виждания, своят житейски опит в този момент с други хора с другия край на света, които те имат свои преживявания и свой опит. Човек се обогатява изключително много, когато е заобиколен с хора от различни националности. Това го осъзнах, когато отидох да уча в Холандия. Няма какво да коментирам за базата, според мен, щом сте тук, имате някакъв интерес към Нидерландия и малко или много знаете какво представляват университетите от гледна точка на иновации. Наистина съм светлинни години от нашите университети, за съжаление. Изключително добре оборудвани са, преподавателите също са на изключително високо ниво. Обръщат внимание на всеки студент, което за мен лично беше изключително важно и нещо ново. Ние не сме свикнали да
да получавам на такава степен подкрепа, може би от преподавателите в България, за съжаление, и това, което срещнах като отношение в Нидерландия, ми направи наистина изключително голямо впечатление. Поне това беше моят експириенс. Винаги бяха на среща, абсолютно наясно са, че с толкова много хора от различни националности, културният шок е неизбежен за доста от нас. Бяха на среща, винаги човек може да се обърне към тях, дори просто да пие едно кафе с някои от преподавателите, за да сподели какво му тежи, например, или от какво се вълнува, нали, какво се притеснява, ако има затруднения по време на дадена лекция или по време на някои от предметите, нещо не е както трябва, не се чувства окей, винаги са на среща да помогнат. Това ми направи страхотно впечатление. Дори ако някой иска да се прибере в къщи за няколко дни, просто да презареди, абсолютно възможно беше, стига всичко това да се комуникира с преподавателите и с менторите в университета. Като цяло държавата, мога да кажа, изключително спокойна. Даже на моменти беше прекалено спокойна. Всичко е прекалено уредено. Чувства се спокоен. И някакси доста по-безгрижно минават дните в държава с толкова уредена държава. Вярно е, че те са един от най-щастливите нации. При всички положения го казвам и аз и съм съгласна с двете. Това са само някои неща, някои мои впечатления. Разбира се, това е моят опит. Със сигурност има хора, които с други впечатления и дори може би още по-интересни и позитивни. Но за момента ще приключим с тези основни неща, които са направили на мен лично впечатление. Сега, този слайд винаги, когато правя презентацията, казвам, че може би един от най-важните, тъй като като човек, който е минал по този път, едно време може би нямаше кой да ми обясни до такава степен каква е разликата между университет с академична насоченост и университет с приложна насоченост. Академичните университети, които се предлагат в Нидерландия, приличат до голяма степен на нашите класически университети тук в България. По-скоро по начина, в който се структурира самото образование. Изцяло научно образованието минава много повече в лекции и не толкова в разнообразни проекти, но разнообразни интересни проекти, на които могат да ви научат на различни качества, на различни умения и да придобиете различни качества, които ще са ви полезни в последствие, когато стартирате своят професионален път. Би казал основно суха материя, да, тежка, доста тежки университети са, но са абсолютно противоположни на университетите по приложна насоченост, където фокуса им е не толкова да го научи наизуст, да го назубрим, така да се каже, или да минем няколко лекции и после да продължим да разбираме материала сами вкъщи. По-скоро университетите с приложена насоченост се насочват върху професионалният опит, който е необходимо да натрупате. Комбинират лекциите с много разнообразни проекти и индивидуални и групови също така. Самите лекции дори са доста иновативни, доста често преминават в формата на workshop-ове, а не толкова на тип лекции, както ние сме свикнали да виждаме или както сме свикнали в гимназията. Да стои лектора или преподавателя да е в центъра на цялата лекция и ние просто стоим отстрани да слушаме и да записваме и в последствие сами да се опитаме да разберем материала. Там по-скоро приложните университети слагат фокус на самите студенти. Те са тези, които са в центъра на всеки workshop, на всяка сесия, на всяка лекция. Винаги има комуникация между преподавателите и студентите. Ние сме тези, които споделяме винаги нашите мнения, нашите идеи. Никой няма да се обърне и да каже, че сме в грешка. Напротив, там колкото повече се споделяме и обменяме идеи и опит, толкова по-напред вървим, така да се каже.
Разликата, някои от основните разлики, ви виждате на екрана в момента. В академичния университет образованието е 3 години, в приложния е 4. Тази допълнителна четвърта година е задължителният стаж по дадената специалност, който всеки студент трябва да премине, за да може накрая да си получи дипломата за висше образование. Отбелязала съм тук два много важни неща, свързани с магистърските програми. Сега, имайте предвид, че ако искате да стартирате с академичен университет и бакалавърска степен такъв, впоследствие идеята ви е да продължите с магистърска степен, докторантска и така нататък, няма абсолютно никакъв проблем. Но тук отваряме много голямо но, за да може да сте наясно какво може да ви предстои в бъдеще. Ако сега фокуса ви пада върху академичните университети, вие ще видите в последствие и самите специалности, които се предлагат в академичните университети, тези, които се предлагат в приложните. И ще прецените, може би, кое е вашето място, а и след това, което аз ви обяснявам сега. Ако искате да продължите от Research университет в бакалавър, в магистър в приложен университет, също няма абсолютно никакъв проблем. Плавно се минава прехвърлянето. Единственият проблем, ако мога така да го нарека, обаче ще ви казва, че това е някакъв проблем, но е важно да си има предвид, ако искате да започнете сега с бакалавър с приложени науки. И в последствие решите, че искате да преминете към по-научният университет, класическият така наречен research, за магистърска степен, там вече ще трябва да набавите част от теорията, която може би ще ви липсва в университета с приложна насоченост. Логично погледнато. Ако учите в университет с приложна насоченост, практиката е изключително важна част от самото образование. Да, вие учите практика, но вие учите теория, но и практикувате. И за времето, в което вие учите теория и я прилагате, Research университетът без толкова да се фокусира върху професионалната страна на нещата, там вече натрупват изключително много теоретични знания. И за да избегнете и за да наваксите тази липса на теоретични знания от University of Applied Sciences бакалавър към Magister Research University, трябва да се премине така наречената три-мастер програма, която в повече случаи е между половин и една година и е с цел да наваксате точно тази липсваща теория. В момента, в който си завършите University of Applied Sciences, запишете се на тази три-мастер програма, изкарате и успешно, може да се запишете в магистърска програма в Research университет. Това важи единствено и само ако сменяте бакалавър Applied Sciences, отивате в магистър Research. Надявам се, че това ви стана ясно. Това не важи, ако отивате от Research в Research или ако отивате от University of Applied Sciences към University of Applied Sciences. Това важи единствено и само от University of Applied Sciences към Research университет. Това са основните неща. Сега минаваме на следващия слайд. Не знам какво се случва тези линии, аз нищо не варам, честно казано, но така, сега тук, което виждате на екраните си, са няколко от най-популярните, може би, университети в Нидерландия. Те са академични университети, те са си класическите университети, може би някои от вас вече ги разпознават на екрана, но да кажем, че сме избрали някои от най-популярните им специалности. Тоест имаме University of Groningen, който с изключително силни програми в International Business, правото, психологията. Имаме и Radboud University с страхотна Computer Science програма и бизнес администрация. Дел е изключително популярен университет. Може би доста хора от вас са наясно с него и какво предлагат като програми. Мога да кажа, че Computer Science програмата им е една от може би най-популярните в днешно време. Тилбург, страхотни в правото, психологията, социалните науки и Еразмус, който на мен е личен фаворит, с тяхната International Business Administration програма, също силен академичен университет. Имайте предвид, че в Нидерландия, когато се правите и CV проучване или когато коментирате с образователен консултант най-добрите възможности за вас и за вашата програма, която сте избрали,
ще забележите, че в Нидерландия има много повече университети с приложна насоченост от такива с академична. Това е просто защото в днешно време търсенето на кадри с професионален опит е доста по-голямо, отколкото търсенето на хора с академичен бекграунд. Не се заемам аз лично да казвам дали академичните университети са по-добри от приложните. Често ме питат. Още повече съм учила в приложен университет. Знам как преминава образованието там, знам какви са професионалните възможности в бъдеще. Аз също съм си изкарвала стажа в чужбина, пак по тази програма Applied Sciences, т.е. моята последна четвърта година беше стаж задължителен. Но въпреки всичко не мога да ги поставя под един знаменател и да кажа да, тези са окей или тези не са. Изключително много зависи от вас сами. Какво вие очаквате от образованието, как вие се виждате като професионална кариера в бъдеще, какъв тип човек сте дори. Много хора идват и ми казват, да, аз обичам да уча теория, много добре възприемам теорията, обожавам да чета книги, лекции. На мен това ми е много по-лесно, отколкото да разработвам различни проекти с различни хора и да завися от някой друг и така нататък. Има и хора, които идват и ми казват, не, теорията не е за мен, не мога да се концентрирам дълго време с дълги лекции, в огромно количество книги. По-скоро за мен е практическото образование. Нещата, които ми е необходимо да знам, ще ги науча рано или късно, но практическата част на нещата е нещо, върху което искам да се фокусирам сега. Така че, вие сами разбирате, няма как някой от нас като консултанти да каже един тип университет е по-друг от другия. Кандидатстваме всяка година, стотици клиенти имаме, които изгърбят един или друг университет. За момента никой не е казал, не е дошъл и да е казал, направих изключително грешен избор. Ние се опитваме да ви насочваме според профила на всеки един от клиентите ни, разбира се, но решението си е ваше. Вие знаете какво искате от това образование и как да го постигнете. Така, това са няколко извадки пък на приложните университети. Бих казала, че са доста популярни. Всяка година работим с изключително много хора, които имат желание да учат в този тип университети, конкретно в тези. Аз лично съм учила в NHL Stenden, University of Applied Sciences. Може би сами вече разбирате, че този университет до някаква степен е фокусиран върху туризъм и хотелиерство, което си е така. Саксион има страхотна програма за Game, Creative Media. Хага са популярни с правото си, предполагам сте чували, и с дизайн специалностите. Hogan School в Роттердам, който виждате, е основно фокусиран върху бизнес специалностите. Те нямат кой знае колко разнообразни на други програми. Плюс е за тези от вас, които искат да учат бизнес, плюс е и могат спокойно да го разгледат, защото наистина фокуса е изцяло бизнес. Той няма кой знае колко други департаменти и фокуса не е разпръснат, което за мен е изключително важно, когато говорим за някаква конкретна специалност. Ако сте избрали хотелиерство, например, ще ви предложа Стенден или ще ви предложа университета в Хага. Ако сте избрали бизнес, ще ви кажа да се фокусирате върху университет, който се специализира в бизнес програмите си. Фонтис до него е един университет с, може би, една от популярните му специалности с ICT и софтуерно инженерство. Със сигурност сте го чували. Ако не сте го чували, но сте решили образование в Нидерландия, ще попаднете и на него. Имат страхотни специалности, огромни кампуси имат и мога да кажа, че този университет може би е един от най-предпочитаните от българските ни студенти. В Утрехт страхотна креатив бизнес програма имат, Утрехт е страхотно градче и Ханза в Грьониген отново имат супер програма за гейм дизайн, както и за комуникация. Пак казвам, това са просто няколко примера на приложени университети, които сме извадили тук и някои от по-популярните ни специалности. Няма как да изкараме абсолютно всички в момента като програми, като университети. Ако имате някакъв конкретен въпрос към университет, например, който не виждате на екрана, не се притеснявайте, това не означава, че ние няма да можем да ви асистираме. Напротив, ние буквално си работим с всички университети в Нидерландия. Тук просто ви даваме пример за единия тип университет и за другия.
Сега искам тук да наблегна малко повече на начин на преподаване на приложните университети. Сега, приложните университети са, както казах, доста по-инновативни и с доста по-интересен начин на преподаване. Преди малко споменах, че фокуса винаги сме ние, студенти. Никога не е преподавателя. В този така наречен PBL, това са PBL сесии, те са примерно няколко наброи в продължение на седмица-две, в които се задава даден проблем. Например, са разглеждали проблеми на Coca-Cola, на Philips, на различни огромни компании. И с помощ на литература, разбира се, но и с нашите собствени умове, се опитваме да разрешим дадения проблем на тази огромна компания, като в повечето случаи работата в екип е в основа. Ние сме тези, които определяме точно какъв е проблема и ние сме тези, които определяме кои въпроси са основни за този проблем, на какви въпроси ние трябва да отговорим, за да достигнем до правилното решение на проблема. Като PBL си го представете в една малка стаичка, в която сме наредени буквално в кръг 10 на 12 човека, студенти, преподавателят стои в ъгъла. Той винаги е в ъгъла, той никога не е центъра на този PBL. PBL, Problem-Based Learning, както виждате отгоре. Ние сме тези, които започваме да размишляваме, правим брейнсторминг, избираме точно върху какво да се фокусираме като първо, второ, трето, за да може да достигнем до дадено решение. После се прибираме, използваме литературата, използваме различни източници, използваме собствените си умения, собствените си качества, собствените си преживявания, за да може да намерим най-правилният отговор. После се събираме отново. Всеки един споделя какво решение или какъв отговор е дал на дадените проблеми, на дадените въпроси и след това оформяме един ясно решение на даденият проблем. Като тюторът, преподавателят, така да се каже, е до нас винаги, той е в залата с нас, но той не е център, пак казвам. Той само ни напътства, ако започнем да се откланяме от основната идея, от основния проблем и да започнем да говорим за нещо съвсем различно, те ни връщат малко или много към фокуса на дадения PBL. Но те никога не са тези, които ни казват: сега ще отворите тук, ще прочетете това, после ще напишете това за домашна и така нататък. Винаги сме ние тези, които определяме най-важните стъпки, през които трябва да преминем, за да може да вземем решение и да решим този нерешим проблем на дадената компания. Това е нещо, което в България го няма, като метод на преподаване, като сесии. Да, срещат се от време на време, може би в нашите университети, някакъв тип workshop или нещо подобно, но никога фокусът до такава степен не е бил върху нас, студентите. На мен първият ми PBL беше изключително стресиращ, трябва да съм честна. Не бях подготвена за това, че още на първият PBL буквално ние ще сме тези, които ще трябва да разгръщаме собствения си потенциал до някаква степен и да започваме да мислим в конкретна насока, без да имаме някаква кой знае каква подготовка. И се оказа, че подготовка реално не е нужна, защото ние сме достатъчно адекватни млади хора с достатъчно опит и стъпка по стъпка ние надграждаме всичко това, но го надграждаме, помагайки си един друг, а не слушайки един конкретен човек на една конкретна лекция, следейки един конкретен учебник и така нататък. Много по-интересно, много по-инновативно е и хубавото е, че те ни карат да мислим. Определено този тип обучение, този тип преподаване наистина те кара да се замислиш, не те поставя в някакви рамки, ти можеш да споделяш собственият си опит, собственото си мнение дори, и това не е задължително да е правилното. Ако не е правилното, няма никакъв проблем. От това мнение може да се роди някакъв друг въпрос, някаква друга идея на някой друг човек и пак да стигне до правилното решение. Никога не трябва да се притеснявате, ако сбъркате, не трябва да се притеснявате, да задавате въпроси. По този начин се учим и по този начин се помагаме един на друг. Страхотен е PBL като метод на преподаване.
Вярвам, че ако решите да Холандия да е вашето място, със сигурност ще ви е интересно и на вас самите. И сега вече ще знаете, когато дойде време в програмата и видите, че ви предстои PBL сесия, ще знаете какво да очаквате и малко или много ще се чувствате, може би, по-спокойни, по-комфортни в това, което ви предстои. Така, минавам към кандидатстването за 24-та година. Предполагам, че доста от вас вече ще бъдат 12 клас от септември. Изкарали сме някои от най-популярните специалности. Много често получаваме въпроси, кои са най-популярните специалности в Холандия? Къде се кандидатства най-много? Аз винаги казвам, сферите, към които може да се насочите, специалностите за тези сфери са доста. Имат изключително много специалности на английски язик. В началото, ако обърнате внимание, мисля, че са около 2100, те се увеличават с всяка изминала година. Но да кажем, че това, което основно се търси е на екрана пред вас. Това са основните програми, да кажем, в академичните, приложните университети. International Business има и в двата типа университети. Creative Business има основно в приложните. Икономика и финанси мога да кажа, че има и в двата. ICT Engineering, инженерни специалности, ако са, има и в приложни, има и в академични. Пак тук вече стигаме до момента, в който въпроса идва към вас. Вие какво очаквате от това образование и какво искате да постигнете. Computer Science като Science програма си има в академичните основно. European International Law, Global Law, така наречения, също има и в приложни, има и в академични. Game Design мога да кажа, че основно в приложните. Като цяло дизайн специалностите в Холандия, тук отварям голяма скоба, са основно в приложни университети. Просто сами, може би, разбирате, няма как дизайн да се чете, няма как да го научиш на изуст. Дизайн е практическа програма. Трябва да рисувате, трябва да придобивате умения чрез различни задачи, различни задания, различни проекти, които да разработвате, за да си развивате и собствения талант. Това важи за всички дизайн специалности. Ако трябва да съм честна, графичен, интериорен, напоследък наистина са изключително популярни тези специалности, които комбинират креативност, комбинират и IT познания, но те са си основно в приложните университети. Имаме и програми на селекция, Numerus Fixus. Сега, нещо, което е важно да знаете, може би някой от вас вече е попадал, ако е разглеждал различните програми, които са пред вас на екрана в момента. Имаме International Business администрация, която може би е една от най-търсените специалности в Университет в Амстердам, в Erasmus в Роттердам. Медицина. Хубаво е да знаете, че медицината, да, съществува като програма в Нидерландия. В повечето случаи първите 3 години се изучава на английски, следващите 3 се изучава на холандски язик. Психологията също е изключително популярна специалност в последните години. Отново Numerus Fixus. Сега ще обясня какво значи Numerus Fixus. International Relations, International Organization, Computer Science Engineering и Aerospace Engineering. Като това са само примери на някои от основните Numerus Fixus програми. Както изгледа, може би са основните програми, които спадат под селекция. Сега, програмите на селекция са програми към които има изключително голям интерес. Но има прекалено малко места за всички, които имат интерес и желание да учат тази специалност. За тези програми е включена една допълнителна, така да кажем, допълнително изискване, за да получите прием от тази специалност, която е Numerus Fixus, вие ще трябва да се докажете, освен на документи, които ще коментираме след малко. Вие трябва да се докажете и като човек, като качество и като умения, като интереси, че пасвате точно на дадената специалност. Това в повечето случаи се прави чрез някакъв тип, да кажем, тест, интервю, може би, или въпросници, на които трябва да отговаряте, проекти, върху които трябва да мислите, лекции, в които трябва да участвате и после да споделяте своите впечатления. Идеята на Numerus Fixus програмите е да изберат най-добрите от най-добрите. Представете си, че човек, който кандидатства в Computer Science Engineering, примерно от математическа гимназия, отличник, с страхотен сертификат по английски, супер, на документи.
Но реално много хора, които кандидатстват към тази специалност, ще имат подобният успех, подобните качества черно на бяло. За да изберат най-добрите от тези най-добрите, те ще ги накарат да направят допълнителни неща. Ще трябва да направят допълнителен тест по математика, ще трябва да отговаряте на допълнителни въпроси, те ще искат да видят вие как мислите, как разсъждавате, за да може накрая, когато се тегли чертата, да си кажат, да, тези 300 човека от тези 2000, които са кандидатствали, са най-подходящите 300, за да са успешни в тази програма. Това е направено с цел да са убедени, че тези, които наистина стартират в програмата, имат капацитета, имат възможността да се справят. Защото имайте предвид, че тези програми, освен че са с много труден прием, много труден ограничен прием, те са изключително тежки програми. И тук пак отварям скоба, тези програми са основно в академичните университети. Номер с програмите, тъй като сме вече почнали с тях, ще добавя, че имат и много по-изтеглен на крайен срок на кандидатстване. Тоест, ние през това ще минем. Но искам да наблегна, защото това е важно за 12-класници в момента. Ако сте решили да кандидатствате Computer Science Engineering или психология или бизнес администрация в академичните университети, е изключително важно да стартирате работа още от сега по тази кандидатура. Защото крайният срок за кандидатстване към тези специалности е 15 януари. Тоест, вие до 15 24-та година, във вашия случай 12 клас, ще трябва да сте подали документи към университетите или университетът, който сте избрали с номеросвит от програма, след което вече те ще получат вашата апликация. Ние правим всичко възможно, за да осигурим всичко да бъде финализирано до съответният крайен срок. След това вече имат ли всички необходими документи от вас, идва моментът между 15 януари и 15 април, в който ще се доказвате допълнително. Различните университети, пак казвам, имат различен тип на селекция, но при всички положения това ще е в периода 15 януари и 15 април. В момента, в който мине селекцията, в повече случаи тя е онлайн или на място, зависи от вас как вие предпочитате да пътувате до Нидерландия или да направите онлайн селекцията. И всичко вече, когато мине, дай Боже успешно, на 15 април ще си получите резултатът. Тоест резултатът идва под формата на номер. Ако сте, да кажем, един университет приема 300 човека, ако вие сте номер от 1 до 300, ще бъдете успешно приети. Тоест вече сте успешно приети, да кажем, в дадената програма номер свит. Ако обаче сте над този номер 301, 302, 400, 500, това означава, че сте на waiting list. Някой да се откаже, за да може ви да бъдете на негово място. Това е кратко за нумеросфиксус. Надълго и на широко може да коментираме всяка една специалност. Моят съвет е, ако това ви е фокуса, свържете се с консултант от близкия град, в който сте. Аз съответно съм от Бургас. Вярвам, че колегите от Варна, от Русе, от Пловдив, от София винаги ще са на среща, за да ви помогнат, за да ви разяснят малко по-подробно какво представляват лекциите, но започнете работа от рано. Това е моят съвет. И за това и правим, вие най-вероятно вече знаете, за това и правим всички тези ранни кандидатствания за Нидерландия. Сега в момента сме в период на промо НЛ, което означава, че може да кандидатствате с интеграл към университетите в Нидерландия, независимо дали те са партньори на интеграл или не са, не заплащат такса към нас. Но и за нас самите като консултанти много често ме питат и какво печелите вие от цялото нещо, като ние не ви плащаме такса. Реално погледното ние се улесняваме изключително много работата, защото редовно ни се случва някой закъснял в последният момент, бърза, ние сме длъжни да откликнем, няма как някой, когато дойде и каже моля ви, нека да кандидатствам с вас да го отпратим. Ние сме тези, които се захващаме дори в последния момент да свършим необходимото. Ние се улесняваме изключително много работата. Това важи, разбира се, не само за програмите, това важи за повечето програми. Едно ранно кандидатстване е спокойствие за вас. Знаете по-рано какво иска университетът от вас. Имате повече време да му предоставите. Много по-лесно е и за нас
като работа, в времето да си организираме всички стъпки, защото те, вярвайте ми, не са малко. И най-хубавото е, накрая, когато сте приети, има желание в университет, си знаете съвсем на време, без да се притискате и притеснявате от наближаващи срокове, знаете къде отивате и сте съвсем спокойни. Аз, например, самата получих своят прием, мисля, че беше януари месец още, на 12 клас. Тоест аз януари знаех, че съм пиета и знаех къде ще отивам да уча. Бях спокойна, минаха ми спокойно матурите и всичко беше някакси много, много плавно. Така, това като основна информация за Унивърсфиксус, за крайните срокове и моят съвет лично към вас, кога да процедирате с кандидатстването. Сега няколко пак основни неща, то реално всяко нещо, което казвам тук е основно, но свързано с документите, които ще са ви необходими. Виждате отстрани крайните срокове. Отново крайните срокове са свързани с 24-та година. Програмите на Унивърсфиксус с крайен срок 15 януари 24-та година. Останалите програми с крайен срок или 1 май, или 1 юни 24-та година. Но пак казвам, зависи от университетът, който изберете, зависи от програмата, която изберете. Да кажем, че аз винаги съветвам моите клиенти, ако не кандидатстват възможно най-рано, т.е. в идните месеци, при всички положения да кандидатстват преди пролета. Това е просто съвет към всички мои клиенти. Сега, документите, които трябва да подготвяте. В повечето случаи ще ви изискват диплома, но знаете, вие сте 12 клас, все още нямате диплома издадена, което означава, че ние ще работим основно с академични справки. Тези всички документи коментираме още на първа среща с клиентите ни, всички знаят какво трябва да подготвят. Ще мина сега през основните неща. Академична справка ще ви трябва вместо диплома. Дипломата е последният документ, който се предоставя на университетите. На този етап диплома те не искат. Виждате успехът, който ще е необходим. Около 5 за академичните университети, бих казал, може би, желателно и дата над 5. 5,50 някъде, ще е супер. University of Applied Sciences не държат толкова на успеха. Трябва да съм честна, те гледат цялостният профил на кандидата. Извънкласните му дейности, хобитата, интересите, дори ако са работили в летните месеци, например, между 11 и 12 клас, това е индикация за университетите с приложена насоченост, че този кандидат е деен, той вече малко или много става независим, успява да се справя в различни ситуации и поема инициативата, което за тях е изключително важно. Винаги съветвам да се напише по едно мотивационно писмо. Не всички университети изискват такова, но повечето искат. И е хубаво дори за самите кандидати да си изяснят в съзнанието защо реално не искат тази специалност, какво искат да постигнат с нея и каква професионална кариера биха искали да стартират. Сертификатът за владеене на английски език е задължителен. Те са 3, които се приемат. IELTS, Cambridge, TOEFL. Сега TOEFL доста по-рядко го срещам лично аз, като сертификатът, на който се явяват нашите клиенти. Има и такива, разбира се. Основните са Cambridge, IELTS. Бих казала, че IELTS е една идея по-лесен и по-удобен, дори да се вземе. По-удобен, защото има много повече дати в България, на които може да си явите на този изпит. Самият сертификат идва за 2 седмици, което е изключително улеснение за тези от вас, които първо ще се явяват на IELTS, на сертификат за владеене на английски язик и примерно ако ще им трябва до 15 януари, за да се явят на Унивърсфиксус програмите и да се кандидатстват с тях. Всички сертификати, отварям по-голяма скоба, защото това се е коментирало и продължава да се коментира. Всички сертификати имат 2 години давност. Независимо дали е Кембридж, IELTS, TOEFL. Кембридж знам, че ви казва, че има 50 години давност, че е до живот и така нататък. Да, това е чудесно, ако искате да го представите пред работодател в бъдеще, но не и пред университет, не и пред академична институция. Абсолютно всички сертификати трябва да са валидни или в момента на кандидатстване. Желателно е да са валидни не по-стари от 2 години в момента, в който стартирате първата учебна година в университет. CV ще ви трябва. CV-то е по принцип стандартно CV, в което си описвате къде учите, какъв профил сте в гимназията, защото това също е изключително важно. Какви езици владеете, хобита, интереси, умения, извънкласни дейности, вече казах и евентуално
работа, лято, летният сезон. Всичко това може да се опише в едно CV. И горе-долу това са основните документи. Сега има, може би, някои допълнителни неща, които се изискват, някои допълнителни документи от вашата гимназия, някои от университетите искат потвърждение, когато завършите, например, на какви матури ще се явяват и така нататък. Но тези неща се коментират вече индивидуално с всеки един от вас, според специалността, към която кандидатствате. Просто имайте предвид, че това са основните документи. В някакъв момент университетите си запазват правото да поискат нещо допълнително от вас, което не е проблем, просто да го имате като предвид. Към таксите преминаваме, изключително важно за родителите. Сега, таксата в момента не е официално потвърдена за година 24-25. Тоест, тези вас, които в момента в 12 клас се чуят какво ще им струва една година обучение в Нидерландия. Това, което виждате на екраните си 2530 евро е предполагаемата такса, която ще бъде. В момента тя е на сайта на Radboud University. Може сами да влезете и да проверите, но все още не е официално. Сравнително ранишко е. С процеса на кандидатстване в Нидерландия започва на 1 октомври. Тогава вече стартира всичко. Така че те според мен имат още няколко дни, седмица-две, в които официално могат вече да потвърдят тази информация. Така че сме оставили с звездичка, че не е официално потвърден. Имайте го предвид. Това е такса за обучение за цялата година. Не е симетриална такса. И тази такса включва единствено и само такса за обучение. Реално не ви включва месечните разходи, транспорт и така нататък, нещата, които са малко по-долу вече в самият слайд. Мога да ви кажа, че около 800 до 1000 евро ще са ви необходими, за да живеете спокойно на месец в Нидерландия, като тук се включва и настаняване. Сега знам, че настаняването е малко болна тема. Ще коментирам следващия слайд конкретно какво правим ние като фирма и как ние помагаме. Но това е сумата, която мисля, че ще ви е достатъчна за месец. Видовете финансиране също ще коментираме сега. Холандия е сравнително достъпна държава от гледна точка на таксите си за образование. И като съпоставим качеството на образованието с таксата, не смятам, че е нужно да се коментира. Но въпреки всичко, макар и тази сравнително достъпна такса, те предлагат възможности за финансиране. Един студент има право, като студент от Европейския съюз, има право да кандидатства за tuition fee loan, така наречения заем за такса за обучение. Аз също съм теглила такъв заем. Хубавото на заема е, че може да се тегли година за година, т.е. не е необходимо да теглите заем за целия период на вашето обучение. Аз, например, теглих заем за втората си година в университета. За първата не ми беше нужно, за останалите също не ми беше нужно. Но за втората ми имах нужда и си изтеглих такъв заем без никакъв проблем. Кандидатстването му става сравнително лесно, но винаги когато вече сте студенти. Тоест нищо не може да направим предварително. Ние можете да дадем насоки, да ви дадем съвети, как да процедирате, към кой да се обърнете и към кой да се свържете, но всичко, което е свързано с финансирането в Нидерландия, се случва вече, когато сте там на място. Това важи за supplementary grant. Това е така наречената социална стипендия, социалната помощ в Нидерландия. И тя, за да взимате такава социална помощ, трябва да покривате няколко условия. Като първото условие е да сте студент, разбира се, в Нидерландия, да работите 56 часа или повече на месец. Сметнете го горе-долу колко излиза. Според мен сравнително е постижимо. Имам клиенти, които още първата година, октомври месец, си намират работа и си работят без проблем в събота, неделя, правят с тези часове. И ако докажете минимални доходи на родители, т.е. родителите ви трябва да имат сега по спомен говоря в момента, това може да се провери допълнително, мисля, че беше 30 или 40 хиляди евро на година. Т.е. те трябва да са под този праг, за да може да докажете, че имате минимални доходи и да получавате максимума от тази стипендия, която е 403, ако не се лъжа, да кажем 400 евро на месец. Сега, тази социална помощ е невъзвръщаема, т.е. тя е безвъзмездна. Вие взимате тези парички като тип социално подпомагане, защото в очите на холандското правителство, ако вие сте студент, но ви трябва допълнително да си отделяте време и да работите,
Това означава, че вие сте малко или много социално слабо в техните очи. И те са тези, които вече ви взимат под тяхното крило и се опитват да ви помогнат под формата на, на месечна стипендия, така да се каже, която, пак казваме, невъзвръщаема. Но тук има една малка уловка. Тя не се връща, ако завършите успешно дадената си степен на образование. Ако обаче прекъснете, тези студии парички, които сте взимали на месец, ще трябва да се върнат към държава. Имайте го предвид. Пропуснах да кажа за Tuition Fee Loan. Той си е заем, да, но той не е банков заем, той е държавен. Отпуска се на европейските студенти в Нидерландия и той не подлежи на лихви. Тоест, каквото си взимате, това си връщате. Разбира се, ние го проверяваме това всяка година, все пак не може да се случи промени, но за момента това си важи. Хубавото също така е, че никой не ви задължава веднага, щом завършите, например, да си стартирате връщанията в заема. Т.е. ви имате отсрочка между 2 до 5 години, в които не сте задължени да плащате нищо към държавата, за да може да се стъпите на краката, да се започнете някаква професионална кариера и в последствие вече спокойно да връщате заема си, без това да утежнява допълнително месечните ви разходи, които ще имате. Минималната вноска за връщане на заема е 40 евро на месец. Имате един допълнителен travel product, който също се дава. Ако взимате заема, ако имате и тази почасова работа, може да имате и безплатна карта за транспорта. Лично аз не съм ползвала безплатна карта за транспорт, виждам с колела, основно в Нидерландия. Така че ако не може да карате колело, тук вече е момент, в който да се научите да карате колело. Навсякъде се придвижваме с колела. Много рядко съм имала колеги, които са се взимали колите в Холандия, в България. Много по-трудно е да се придвижваш с кола, просто повече време отнема. Така че основният начин на движение си е с колело. Това е за финансирането основната част. Пак казвам, няма да влизам в някакви детайли, достатъчно информация сега ще получите, че да ви натоварвам още с неща, но ако имат някакви въпроси, ние винаги сме на среща, така или иначе. И настаняването. Сега това настаняване в Испания през последните години стана много болна тема. За щастие, не знам някой да е имал изключително големи проблеми, до такава степен вече, че да се отказва от образованието си там, поради тази причина. Основното, което трябва да знаете и да имате предвид е, ранното кандидатстване ще ви осигури, или поне ще ви осигури шанса да си намерите настаняване. В Нидерландия има настаняване, просто няма за всички. И идеята е, че пак се връщам на това ранно кандидатстване и тези кампании, които ги правим за ранно подаване на документите, ранно кандидатстване и така нататък. И пак се свеждаме до момента, в който, ако сте кандидатствали рано, знаете къде сте прият, знаете къде искате да учите, вие може да стартирате с настаняването веднага в момента, в който сте сигурни, че това е вашето място. Имала съм клиенти през годините, които се запазвали настаняване в Нидерландия през месец февруари, през месец март, а те реално заминават в края на август, началото на септември, стартира учебната година. Тоест, вие може разбира се, търпение, с помощ от наша страна, с време, което вложите в търсене на настаняване, може да си намерите съвсем спокойно квартира или да си намерите общежитие, макар че те са ограничени изключително много, в дадения университет, в който вие сте избрали да учите. Винаги има вариант да си намерите настаняване, просто трябва да се действа на време. Ние си партнираме с две организации, които също предлагат настаняване в Нидерландия, Simple Stay Housing Anywhere. Те правят всичко възможно, вярвайте ми, да намират настаняване за всички наши клиенти. Просто в основата на едно успешно намерение на настаняване е времето. Ако сте един от първите, които сте кандидатствали, приети и решени да учат в Нидерландия, вярвам, че да си намерите настаняване няма да ви представя трудно. Това е моят съвет. Знам, че много се пише, много се говори, идват хора, споделят, ма в БГ мама какво пише, не знам си къде какво пише, знам какво пише, знам, че хората са притеснени, особено когато става въпрос за това къде ще живеят децата, нали, разбирате, но всичко е свързано с времето и с това до каква степен наистина сте отдадени на идеята да учите в Нидерландия и искате да го направите. Имате ли желание, стартирате ли на време, вярвам, че всичко ще се получи както трябва. Мисля, че това беше края на презентацията. Да,
Така, кажете ми, ако имате сега някакви допълнителни въпроси. Само да видя, тук имаме в чат някакви въпросчета. Оле, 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 те докато съм говорила, станала дълга и широка. Така, аудиото окей, добре, супер, радвам се, макар че презентацията свърши. Да, дадох, мисля, че по скрин, надявам се, че сте видели. Така иначе имаме запис. Ако искате да го получите, дръснете ни един имейл, ще ви го изпратим. Маркетинг менеджмент. Маркетинг менеджмент има и в приложни, и в академични. Лично аз бих предложила приложните университети. В маркетинг аз съм учила маркетинг в моето образование. Трябва да разработвате различни проекти, да комуникирате с хора, да виждате как се развива пазара. Няма как това да го прочетете, да го научите наизуст. Има приложени университети, които предлагат страхотни програми по маркетинг менеджмент, така че съвсем спокойно може да ги изкоментираме допълнително или на онлайн среща, или на среща в офиса, няма никакъв проблем. Магистърски програми също има изключително много в Нидерландия, и в академичните, и в приложните университети. Ври университет Амстердам. Да, страхотен академичен университет. Би казал, че не е на нивото на университет в Амстердам, но при всички положения си е хубав академичен университет със сигурност. Всяка година пращаме хора там, никой не се е оплаквал, всички си учат. Учене се, имайте предвид, доста сериозно, но нещата се получават. Радбаут, страшно академичен университет, по принцип имат наистина и много изисквания за прием. Така че трябва много внимателно да ги коментирате тези неща с вашия консултант, да се пусне запитване, ако трябва, към университета. Ние си имаме контакти в Радбаут, т.е. в партниращ университет, така че трябва да действате по-с време, за да знаете точно какво ви искат, иначе също е страхотен. Дизайн, герой, игри, Ханса Саксион. Това е за мен, може би, един от най-добрите университети в Нидерландия за тази специалност. И там портфолио. Имайте предвид, че са всички специалности, където се изисква някакъв талант да покажете. Всичко това е свързано с портфолио. Да, гейм дизайн има го на екрана, точно така. Ние като консултанти също може да ви дадем примери какво представлява едно портфолио, да ви дадем насока. Имаме си и курсове за портфолио, където ще ви обясня точно как трябва да се структурира, какво трябва да се включи, какво не. Това е основното за този специалност. Винаги е портфолиото. Приложен университет и технически науки, физика, математика. Физика, математика се изучава основно в академичния университет. Това са science, инженерство, ако не е софтуерно инженерство, пак отиваме към академичните университети в повечето случаи. Има тук там, в Ханза мисля, че има някакво дизайн инженеринг или беше, ако не се лъжа, в момента говоря да има виста, но много рядко се срещат такива специалности в приложните, по-скоро science, на технически науки, физика, математика, си в академичните университети в повечето случаи. Ако нещо пропускам, колегата ми Ники може да се включи, ако той е попаднал на нещо по-интересно. Пак chemistry, biology, biochemistry, всичко това е свързано с академичните университети. Много често този тип специалност имате предвид, че ще са на селекция или ще искат нещо допълнително от вас, т.е. да доказвате ниво на химия, биология, до каква степен имате познание по тези предмети. Може би ще трябва да се явите на някой изпит, да докажете, че сте профил химия, профил биология, за да може да докажете познания. По-скоро задочното образование не ми е попадало. Беше възможно да се учи онлайн, но единствено и само в периода на COVID, на пандемията. В момента основно се учи на място. Онлайн селекцията са основните изпити за номеросите с програмите, които ще трябва да се преминат. Те могат да бъдат онлайн, т.е. не са длъжни кандидатите да пътуват до Нидерландия, за да си направят изпитите, ако няма тази възможност. Въпреки че аз имаме клиенти, които пътуват без никакъв проблем. Да, университетите предлагат обучение на холандски език. Безплатно е, може да се запишете допълнително да си получите. Аз лично не го научих холандския, за мен е грешка. Но при всички положения, ако имате възможност, научете го, ще е плюс при всички положения за вас.
Само секунда. Няма как да научите холандски, имайте предвид на ниво C1, ако не знаете холандски преди това. Моят съвет е да започнете от холандски още преди да сте започнали програмата по медицина в живота среда. Защото достатъчно тежко е да учиш медицина на друг език, че да учиш още един паралелно. А холандския не е никак лесен. Така че холандския трябва за мен да се стартира предварително, преди да се започне обучението по медицина в Холандия. В принцип изпитите са различни. На сайтовете си ги пише изпитите, които се изискват за Applied Physics. Най-вероятно ще през всички положения математика и физика. Това са Бозер тестовете, които се равняват за техните матури. Те си имат онлайн подготовка, трябва да се отиде на място да изпита повечето случаи, ако няма онлайн опции. Те са тежки изпити и изискват много сериозна подготовка. Профилите имат изключително важно значение за много от специалностите, основно ако са свързани с Science и ако са номеросвити с програми. Тоест, вие ако ще учите, примерно, бизнес администрация, трябва да имате профил математика. Ако ще учите Computer Science, трябва да имате профил математика. Ако ще учите biology или biochemistry, ще трябва да имате биология и химия. Според това, какво ще учите, си зависят и... На смисъл, профилите зависят, те са неизменно свързани с специалността, която искате да учите. Ако нямате дадения профил, университетът има две опции. Или директно да ви откаже прием, или да ви каже, трябва да седите на еди си кой си. Нивото по принцип, което ние изискваме B2+, минимум. C1 за мен е това, което е необходимо да се учи спокойно в един университет в Нидерландия. Търговия. Този въпрос не можа да го разбера. Къде има търговия? Може би като специалност, но в Ротердам Трейд имат такава менеджмент, ако това е. специализация. За трейд менеджмент. Да, или да, което си е Може би да. специализация на International Business програмата, се замислям. Другото е логистика, ако в някаква Да. степен това се връзва, или маркетинг и продажби, поне което аз се сещам. Да, което си основно в приложните университети, така че това е насоката ви, насочвате се към приложните. Журналистика, като журналистика така формулирана по-скоро няма. Има медиа комуникация, медиа information, media and culture, international communication. Има ги в двата типа университети. Медиа информация, international communication има и в University of Amsterdam, има и в Erasmus в Роттердам. Има и в много от приложните университети също знам, че в Хан има комуникация, в Ханза има комуникация. Така сега, като ги изборявам, не знам дали ви говори нещо, но пак казвам, нали, имате ли въпроси, не се притеснявайте, пишете ни. Най-лесно ни на нас лично да отговаряме на конкретни запитвания или по имейл, телефон, среща, за да може да дадем пълна и ясна информация за всички неща, които искате да научите. Една година криминална психология, криминална лингвистика, това по-скоро като магистърска програма, предполагам, че означава. Мисля, че има възможност. Психологията, първоначално като бакалавър се учи чиста психология, след което вече се специализира конкретен тип психология, дали ще е криминална, детска или каквато и да е психология като магистърска степен. Последствие вече и мисля, че така, Ники, ако не се лъжа. Да, Това да, е пътя. Това си е пътя, по който се поема. да. В началото си е Общата. общата психология, после се разделя след втората от година обикновено и само вметка, че психологията навсякъде в Холандия е на селекция и реално можете за максимум 2 програми да кандидатствате за психология, като си харесате измежду колко са 6-7 университета, които предлагат психология. Да, всъщност това се върши за всички програми на Numerus Fixus. Това не е наше ограничение. Системата, към която се кандидатства в Нидерландия, в нидерландските университети, има ограничение на програми на Numerus Fixus. Тоест, вие може да изберете 4-те университета, към които може да подавате, може да изберете само 2 програми на Numerus Fixus. Пример давам. Избирате Computer Science and Engineering в техническия в Делфт, в техническия в Айнховен. Това са ви двата избора с Numerus Fixus, повече не можете. И оттам нататък другите два са като резерва. Да кажем Saxions Applied Computer Science и Fonti с ICT and Software Engineering. Това ви го давам като пример, защото е класика, поне в нашия офис тук в Бургас. Класика винаги си ги комбинират по този начин университетите в тази специалност.
Може с 5,30 да ви приемат в Research университет, няма никакъв проблем за повечето случаи. Разбира се, има някои университети, където искат, например, над 5,50, 5,70, но 5,30 е прекрасен успех за Research университет, поне е така на примависта. Анимация, дизайн, това са повечето случаи, пак казвам, академиите по изкуствата, които ще изискват портфолио, ще трябва да доказвате талант. Има различни академии по изкуствата, има и в Роттердам, има и в Хага, може да ги разгледате или евентуално да ни попитате за насоки по портфолиото и за конкретни университети. Режисура, тук режисура не знам. Ники, ако нещо ти е попадал, аз съм търсила актинг и подобни близки в тази сфера, но не съм попадала на режисура на английски там. Също и аз не знам за подобна специалност в Холандия. Музика има, нали, с Да, джаз пеене, електронна музика и всякакви такива специалности, свързани с... Не всякакви, но нали, има поп и джаз пеене, да речем, китара, класическа музика. Това да, дизайн програми да, но специално режисура или актьорско майсторство не мисля, че какво е предлагат. Creative Business? Creative Business включва няколко неща, освен основните модули за бизнес. Мисля, че включваше освен маркетинг, менеджмент и те подобни. Имаше също и медиа, ако не се лъжа, Ники. Мисля, че имаше и нещо свързано с събития, ивент или нещо такова беше комбинирано. Беше много интересно. Няколко неща се учат в този Creative. Да, тя беше специалност, която беше по-рано Media and Communication и я прекръстиха Да. на Creative Business с идеята именно, че включват и малко повече бизнес аспекта, предприемачество. Всеки семестър общо взето е различен и може да е насочен към различна сфера. И може да включва и дигитални кампании, може да включва дигитален маркетинг, project, research, идеи, иновации, така че е комбинация между бизнес идея, начин на представяне на тази бизнес идея, координиране, организиране на проекти, микс от медии и от бизнес, ако мога така да я Да. определя най-общо. Да, доста неща се учат, доста неща се покриват, което е супер. И Продуктивна година, да, слушам ви. да, просто исках да кажа, че е интересна специалност, наистина. Да. Така. Година на година на холандски. Това както в Германия предполагам. Не съм срещала с година на година за изучаване на холандски език. Архитектура на холандски си има, да. Повечето специалности, разбира се, които се предлагат на английски, си имат и еквивалент на холандски. Но ще трябва да знаете доста... Нивото ми на холандски ще трябва да е много стабилно, а аз лично не съм чувала някой да се записал на подготвителна година за холандски. Нито докато съм била студентка, нито и след това не мога да кажа със сигурност. Педагогика, по-скоро teacher education в Холандия. Педагогика, така както се го познаваме ние в България, не мога да кажа дали има, но има teacher education, т.е. вие може да учите да станете преподавател. Teacher education in English има, ако не се лъжа, но за педагогика не мога да кажа много по въпроса. Винаги може да се направи проучване, запитване за тези по-специфични специалности, където не се намира информация онлайн. Винаги се запитвате до нас и ние си правим проучването, за да ви дадем актуална информация. Амстердам университет, това УБА предполагам. 5-2 на Кембридж, какво значи 5-2? 5-2, по принцип университетът, доколкото си спомням, не приема под 169 точки общо и на компонент на Кембридж. Така че всичко под 169 точки е неприемливо за университета. Те ще се търсят по друг те ще търсят друг сертификат, реално. Ами, защото аз имам на Кембридж миналата година взех и е B2 за нивото B2 и понеже в сайта пише, че трябва или C1 или трябва IELTS и просто да питам дали има как с B2, просто защото е над... Не, фосфор, според мен не. Ще трябва да си явиш на още повече, кога е взе сертификата. Еми, юни месец ми беше изпита. Ти кой клас си сега? Сега ще бъда 12. Миналата година юни. Да, добре. Според мен ще трябва да се явиш и заради, не просто заради B2-то. Винаги може да питаме да ни кажат сертификата. Според мен няма да стане, но това, което ме притеснява е кога е взето. Мгм.
Да, планната система, както казах, 2 години давност. Знам какво ви казват учителите, курсовете и така нататък. Знам за тези 50 години давност, те да ви говорят, но не се случва така нещата, когато говорим за университети. Там всичко трябва да се до конкретният срок и да влиза в конкретният срок, така че това мен повече ме притеснява, колкото нещо. Добре, а за самия университет нещо по-специфично за приема, освен това, което беше презентацията или няма? Не, той си е труден университет за прием, в принцип. Най-вероятно ще ти зависи пак от специалността. Но в повечето случаи те търсят математика, профил математика. Ако нямаш математика, ще трябва да доказваш по някакъв начин с някакъв тест. Много се зависи според специалността. Но иначе един от най-хубавите университети, може би най-хубавия по някои класации, заедно с Еразмус, от академичните говоря. Нали? Има си също така и страхотни приложни. Ами Но комуникации бях избрала просто защото казва, че е един от най-добрите за тази. точно така, медиа и информейшн също е много популярна тяхна специалност, но трябва да просто да видим и от коя гимназия си, какви профили си. Това също оказва изключително голямо значение. Не мога просто така да ти кажа, имаш B2 при C1 и тази специалност ще приемат с това, това и това. Много е строго индивидуално и за това и работа с всеки един клиент от нашата страна си е индивидуална. Няма как да ги поставят под един общ знаменател. Труден е университетът по принцип, ще искат много неща да показваш от твоя страна, но не е невъзможен и е може би един от най-хубавите университети в Холандия. Ако мога така да систематизирам отговора си, ако може ако това ти е полезно в случая. Да, добре, мерси. Да, нищо. До годишният семейен доход се доказва с бележки от работодател, счетоводител, НАП, например, за доходите. Те са стандартни бележки, които се изкарват. Даже клиентите ни ги носят, ние ги превеждаме там на английски, на холандски, който каквото предпочита и ги пращаме към Холандия. За момента не сме имали някой, който да се върне да каже, че това не е документа, в който случаите извадки от работодател или от НАП. Брутна или нетна заплата се взима за тази помощ? Моля, извинявам се. Ники, колко беше? 30 или 40 хиляди евро на година? Зависи и 30 и 40 има, но над 40 вече в никакъв случай не се Никакъв получава случай. нищо. Да. До 30 се получава максимума, между 30 и 40 в зависимост от доходите се намалява от 400 на спада до към 200 и нещо, мисля, че. Евро на месец имам предвид. Добре, на английски биопсихология, както казах, психологията си е основна психология в началото, програмата се води психология и след това вече ви се специализирате според вашите интереси, това какво предлагат университетите. Добре, на обучение. Аз съм била и на Еразъм, била съм и на стаж, но съм била в приложен университет. Сега за академичните там стажове почти няма никакви или са минимални, говорим за 1-2 седмици. Еразъм мисля, че си предлагат някои от тях, но приложните основно те си предлагат това. Имаш възможност да отидеш на Еразъм, имаш възможност да отидеш на стаж. Еразъмът ти е, да кажем, третата година, четвъртата година ти е стажът. В моят случай беше третата година, половината година бях в една държава за по Еразъм програма, в друг университет учих, който си партнира на моя. Четвъртата година, реално аз също не се и прибрах в Холандия след това, четвъртата година директно си стартирах стаж. Така че е възможно. Тук си зависи цяло от вас. Много често на мен ми се случва тези, които ми казват, аз сега бакалавър ще стана в България, ама магистър ще го запиша в чужбина, мога да ви кажа, че повече случаи не ги виждам. И тук говорим за опита, който ще придобиете, връзките, които ще придобиете. Тук не говорим само за образованието. Много са факторите. За мен лично, решили ли сте да го направите, направете го сега, докато сте млади и имате това желание. С времето това желание може би ще угасне. Това се мое мнение. Пак тук за B2 говорим. За мен е едно сертификата, който трябва да имате и който ще ви отвори върху повече университети. Няма тук да седим и да чупим пръсти и да се чудим, а сега този сертификат ще ни стигне или няма ли да ни стигне, да се притесняваме от университетите, те какво ще кажат, ама дали ще го приемат или не. За мен все едно е просто това, което е най-удачно да се вземе. Аз винаги казвам за IELTS 6.5 и повече. Някои университети могат да приемат 6.0, което в повечето че се явява и на 5.2 на Кембридж. 6.5 е това, което аз бих се чувствала комфортно.
и бих знаела, че имам ли този резултат, той ще ми отвори врати към повече университети и по-други университети. Сайтовете за арендирани квартири са страшно много, мога да ви кажа. Безброй са. Въпросът е кой изобщо ще бъде полезен. Аз лично съм ползвала Камернет. Докато бях в Холандия, знам, че мои клиенти до ден днешен някои го ползват. Страхотен сайт е, но има и страшно много други подобни. Human Resource Bachelor, ако не се лъжа, имаше страхотен в Тилбург. Да, и в Саксион имат също. Да. Така че и от един и от другия вид университети, Applied и Academic или Research. Има сертификат по английски от Кембридж, който ще стана 2 години през юни. Да, това е класическият момент. Според мен няма да се получат нещата. Много от университетите ще си искат да е до началото на учебната година, макар че пак оставяме скобата. Има университети, които може би ще го приемат. Да кажем, че това биха били повече приложните университети, ако не се лъжа. Но винаги подлежи на проверка. Не мога да се ръкам за те да кажа, да, този сертификат няма да има проблем за, примерно, с кой си университет, но винаги всичко си подлежи на проверка. Още повече, че преди това казах, всяка година нещата се променят. Университетите си запазват правото да променят изискванията си през годините. Ние сме тези, които правим проверка задължително всеки път и преди да стартираме работа с клиент. Така че много от тези въпроси, на които в момента ни задавате към нас, ние също ще ги зададем към университетите и преди да стартира процеса на кандидатстване на 1 октомври, ние вече да знаем този отговор. Но лично за мен това би било притеснително, тази дата на сертификата, така да се изразя. Да, изисква се биология, химия, хорариум се изисква се да е профил, да са профили тези предмети. Ако не са профили, т.е. не са изучавани в 12 клас, аз ще ви накара да направите допълнителни изпити, чрез които ще трябва да се докажете, че тези познания ги имате. Плюс физика и математика даже. Да. Даже между другото тази година от тази школа има клиентка, която се отпробва и поискаха не химия, а физика. Тя беше профил математика и те реално и поискаха биология и физика, а за химия никой нищо не каза. Така че физиката задължително очаквате да искат и нея. Tilburg Economics, да, подходящ, страхотен. Също така е Erasmus University Роттердам. Супер. Много хора са ме питали икономика и финанси дали има някъде. Финансите имайте предвид, че в повечето случаи в приложните университети. Някой от вас, ако се насочил към финанси конкретно, ще коментираме основно приложните университети. Учи се много, да, ако сте постоянни и задържате вниманието си към конкретната цел и към конкретния материал, няма да имате проблеми с завършването. University of Amsterdam, вече доста го споменахме, мисля, че. Applied Computer Science има в Saxion University. Но тук вече е момента, в който вие сами трябва да прегледате какво се състои в програмата и дали това, което очаквате от Computer Science програмата. Но има, да, Saxion University, Applied Computer Science. Може да реално може да учите каквато и да е специалност, която се предлага в University of Applied Sciences, да е необходимо да имате някакъв опит в Applied Sciences, така да се каже, ако разбирам правилно въпроса. Благодаря за отговора и аз благодаря. Не, никакъв проблем няма. Не е проблем, но пак се връщам на моят опит. Но не пак казвам, това си изцяло през моята призма. 8 години вече работя в интеграл. Имам си някаква представа за това кой какво идва и ми казва и после какво прави. Чудесно е, ако сте го решили така и ако това ви е целта, следвайте си я, но в повечето случаи бакалавъра в чужбина като старт би било най-удачно за мен. Както казах, да. А това го отговорим вече, или?
Нашите такси какви са? В момента до 15 септември, в 12 клас, и искате да кандидатствате до 15 септември, имаме промо Нидерландия, т.е. попълвате формуляра за кандидатстване с нас. Реално това е нужда, за да се запишете за промото. Ние така или иначе, аз го казвам на всички мои клиенти в офиса, ние в момента няма какво толкова да направим повече по самото кандидатстване. Самата система отваря на 1 октомври, до тогава може да се видим, да коментираме университети, специалности, изисквания, да започваме малко по малко да събираме документите. Но за да запишете в самата промоция, трябва да ни изпратите формуляра попълнен и да заявявате желание, че искате да работим заедно, ние ви вкарваме в списъка и такси към нас няма да заплащате. Това важи за партниращите университети, за непартниращите, но това си е до 15 септември. Нали, пак се връщаме с идеята по-рано кандидатстване, всичко се случва по-рано, по-голям шанс да се намерите на снимане и се улесняваме и самите и нашата работа. Профил ми програмиране супер, спокойно аз съм приложил университет в Computer Science, да, с аксиона на Computer Science, ICT в Фолтис, без никакъв проблем. Архитектурата на английски, къде беше, Ники? В техническия Файнховен или в Дел? В Айндховен, в техническия, Файнховен, да. да. Тя само, че е повече насочена към... Тя Building Science Да, и какво беше? Инженерна повече специалност. по-скоро да, отколкото дизайн, ако това Да, се точно търси. така, да. Аз искам да попитам, понеже проверихме за Айндховен, ние искат физика, но физика като изпит или матура, може ли? Матура, Матура. да. Значи Искат това е. математика и физика матура, Математика. да. Матура, т.е. не е край де, тя може сега да се запише като допълнителна по принцип, но т.е. резултата от Без самото кандидатстване ще бъде чак след като представим резултати от матура. Не. Не. Тя е на селекция програмата до Да, 15 януари. да. На 15 дават допълнителни задачи. Там селекцията си е февруари или март. Добре, Мисля, да, че беше. На да. 15 април разбирате дали сте В или номерата. извън Да. номерата. Да. И има шанси да сте извън все пак да получите прием на по-късен етап, ако някой се откаже и просто искат да видят, че сте издържали матура по физика. Даже няма значение дали ще е 5, дали ще е 3,50, но в дипломата да има матури по математика и по физика, което означава, че ако не сте нито единия профил, ще трябва да карате общо 4 матури. Да, разбрах. Не правят разграничение, доколкото знам, между профилирана и непрофилирана матура. Да, и аз това ще да кажа. За момента не правят разлика. Да. Но трябва да е там. Да, добре, благодаря. Другия вариант е всъщност, може би биха признали по-свел бета, но трябва да се провери с тях дали това би заменило матурата. По физика. По физика има предвид. Да. По физика, да. Той математика как ще държи матура? Да, значи физиката. Да, добре. Благодаря ви. Моля. Роботика и подобни науки в приложни. Artificial Intelligence е това, което се доближава най-много до тази специалност и тя е основно в академичните. Ники, ако роботика някъде си срещал? Тук по-скоро си мисля, да, добре да имат сега май с Artificial Intelligence и мехатроника в Фонтис. Да, е сходна. Нали? Тук вече зависи дали по-скоро техническата част от роботиката или другата, изкуствения интелект. Но мехатрониката мисля, че доста се доближава до роботиката в Фонтис, за който си е приложен. International бизнес администрация. International бизнес специалността, ако говорим за приложните университети, в случай няма никакъв проблем с този профил. Ако говорим за бизнес администрация в академичните университети, обаче повечето случаи те ще искат математика. Профил география и философия би бил за мен проблем. Може да се наложи да правите тест по математика, да ви накарат да направите някаква матура по математика, но това се коментира с университетът вече индивидуално, който сте избрали. Просто те трябва да видят профила ви какъв е точно, да преценят предметите, които изучавате, по колко часа ги изучавате също така и да си кажат. Вариантът според мен в този случай е да се направи някакъв допълнителен тест по математика, например OMPT. Ако университетът работи с този изпит, случвало ми се на мен OMPT да се изисква на тези, които нямат достатъчно математика за тези специалности. Но да, това пак казвам, че вероятно ще се случи. Винаги се проверява допълнително от нас.
За бизнеса, ако е в академичен, си искат математика. Това е специфично. Cyber security съм го срещала като магическа степен. Не мога сега да се сетя, например, виска за университета Cyber Security в бакалавъра. Чиста и аз не мисля, че има. Знам, че имат специализация в Фонтис на ICT-то. Да, имат на ICT-то, Втората върши година, втората да. година. Но иначе за магистратура съм правила проучвания, преди знам, че се намират опции, но не и за бакалавър. Криминология на английски, за съжаление, не съм се сещала. Не, няма. И аз не мисля. А, Понеже виждам и за психологията, да, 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 там да. имайте предвид, че искат математика, но не под формата на матура или толкова сериозен хорарион часове. По-скоро там логиката е важна, защото тестовете, които са част от селекцията и всъщност са селекцията, си включват такива въпроси и задачки и текстове, които да се прочитат и да се отговори на въпроси. Но не би било проблем в някои университети, ако липсва математика. За други могат и да са малко по-специфични към математиката. Има Лайден, мисля, че примерно си пишеха, че гледат и математика. Да, по принцип се гледа математиката за този тип специалности. Освен, че си на селекция, нали, допълнително. Да, просто в психологията има математика до толкова, доколкото са статистика, Статистика, логика, да. такъв нали, тип математика. Не си представяйте висша математика. Но пък някои са изненадани въобще за какво ми е математика за психология. Има умения, които са необходими и се придобиват от математиката. Иначе годишната такса се плаща и на вноски, ако имате холандска банкова сметка, или в началото на годината, преди да започнете обучението, до 31 август се плаща най-често таксата. Да, точно така. FC Мога ли, 170. Да. извинете, че ви прекъснах, мога ли да попитам, понеже аз не съм в профил, който включва математика, аз съм в профил български език и история, това ще послужи ли по някакъв начин за психология или не? Да послужи не, защото то няма пряка връзка към психологията. Ако беше да кажем право или международни отношения, може, но нали, то да послужи в случая те гледат успех примерно над 5, Тилбург, да речем, и другото е селекция. Както се представите на селекцията плюс силно мотивационно писмо, където го изискват, на база на това определят приема. Така че профила ще бъде сравнително и релевантен тук в случая, няма да играе съществена роля. Да, незначителен. Има ли значение, понеже съм чувала, че понеже нали, след 12 клас имаш една задължителна матура и втора по избираем предмет и можеш да направиш трета. И съм чувала, че тази трета е с по-малка тежест от основните две. По какви предмети бихме могли да правим матури, ако това има някакво значение за съответния университет, в който искаме да учим психология? И ако да, ако правим трета матура, тя ще бъде ли с по-малка сила от другите? Те първите две матури са по профилиращите предмети и трябва да си И ги те са изберете измежду задължителни. профилиращите. Да. Да. А пък третата матура вече си е свободно избираема, като все пак мисля, че има някакъв определен набор, там не набор, ми списък от предмети, които може да си изберете и тя си е на стандартно ниво, така да се каже, на задължително, там общо как се казваше, задължителната подготовка всъщност. Така че дали има значение, по-скоро има значение, ако конкретният университет изисква матура по математика. Иначе и нали, по физика, биология, химия, това са по-специфични програми. За психологията не мисля, че изискват матура по математика. Нали, почти нито един от университетите не изисква такава матура по математика. Освен ако нещо не променят, разбира се, за следващата година. Така че кои ще бъдат матурите, наистина няма особено значение за психология конкретно. Добре, много благодаря. За нищо. Как се минахме? FC едно въпросче, което 177 зависи за кой университет говорим. Да, Някои Applied и Science може и да го приемат, но академичните ми се струва, че няма академичен, който да вземе този резултат. Там са обикновенно по-високи резултатите, така че
Може да се провери. Примерно Ханзе мисля, че взимаха FCE. Приемаха FCE като... Фонти също взимат FCE, Да, стига да са 169 точки. Минимум тук пак говорим, тя 177 overall ли са или са най-низкия компонент като цяло, защото те си да. гледат и най-низки компоненти. Фонтис, между другото, малко затегнаха изискванията с английския и искат и отделни компоненти, така че е важно Точно, също. Да. да. За тази програма PPLE бакалавърската знам, че е на селекция. само на една от специалностите. То се избира, тя си е обща програма и вече Точно после така, да. се избира, мисля, че профил последната година. В кое, но самата програма си е така. Сега разбрах въпроса. Боже. Да. Това си е програмата, тя си е една, PPLE си е една и тя си върви така. Тоест това реално ви, ако изберете PPLE сам на University of Amsterdam, това ви е едно желание от двете, които може да кандидатствате едно на свидетелство. Нали правилно разбирам въпроса? Да, аз не съм сигурен дали магистратура има сега такава или тя си е само бакалавър, но мисля, че става въпрос по-скоро за И бакалавъра. аз така си мисля, защото съм усещала като бакалавър съм. Въпросът е дали след като караме бакалавър в тази, нали, програма, дали е нужно за магистратурата да се избере само психология или само право или само икономика, или има магистратура, която е четирите. Аха, добър въпрос. Не съм Да. сигурен. Такава магистратура като че ли не съм попадал. И Тя аз тази не съм наистина е виждала. по-особена програма и се избира специализация, но наистина въпросът е после какво ще бъде профилирането, защото тя ако е с право, доколкото знам, не дава еквивалент на International Law, например, но е, Винаги може да го проверим. Аз не съм го трябва срещала като да като се магистър. погледнеш, защото тя наистина си е една от уникалните програми в Холандия, като такава. Majors. Да, може да се Благодаря. изберат специализации или политика, психология, право или икономика и бизнес. After graduation. Дават опции за International European Law, за икономика, за психология, мастър, така че има възможности, Значи да. те ги покриват основата, за която е необходима, те си я покриват в последствие, може да се запише. Аз така го разбирам. Да. За IB, международно училище с IB диплома, Computer Science and Engineering, успех по-скоро не мисля, че гледат конкретно, ще гледат дали имате конкретните IB предмети. Предмети И да тук може знам. да има значение дали е на стандарт, дали е на higher level mathematics в случая, защото това е основното, което се гледа. Плюс най-важното е да се справите там с допълнителните изпити, които ги провеждат в февруари и март. IELTS 6.0 или 6.5, зависи от университета, но 6.0 е минимума. Моя съвет е да гоните поне минимум 6 на всички компоненти или минимум 5,5. Нали, тук много често отваряме скоби и казваме зависи от университета, защото наистина има университети, дори в един и същи университет, различни специалности, в които могат да имат различно изискване за сертификата по английски. Да, затова казвам, че и на моите клиенти, примерно, винаги ги мъча малко по-висока резултатна система. Абсолютно. 6,5, за да може да ни даде възможност, впоследствие, ако се реши и друг университет в Холандия, да знаем, че имаме възможност да се фокусираме Да. повече Върху повече опции. университети. Точно така, да. За работа не знам, Ани, аз мисля, че някъде бях гледал средно 6 евро или 7 евро за 6, студенти на 7, час. падало ми е и 9, не зависи каква е работа. Имаше, мисля, че някаква табличка, която зависеше от това на колко години си до една определена възраст. Минималния прак е еди колко си над определена възраст. Мисля, че беше малко по-висок, но между 6 и 7 е минималното. И САД няма нужда от други доказателства за английски язик. Ако образованието е изцяло на английски. Да, или ако е A-level results, примерно, Мгм. въпреки че американско училище ще бъде по-скоро американската Тяхната high диплома. school диплома, да. Да. Може пак да искат английски язик, ако наистина не е в щатите.
завършена квалификацията. Защото сега резултата не играе ролята на заместващ документ на нивото по английски език. Ние мисля, че това го засегнахме с магистърските програми. Дали е лесен? Не мога да кажа, че е лесен за всяка една специалност, защото тук зависи от програмата, например, за бизнес и за финанси и за икономика искат допълнително GMAT или GRE някои университети, което си е друг екстра изпит по подобие на САД, който се държи. Искат конкретни модули, могат да искат конкретно статистика. Ако кажете каква е програмата, може би ще можем да сме малко по-конкретни. За инженерните също гледат кредитите. Това е характерно, че както гледат профил в училище за бакалавърските програми, за магистратурата гледат какви модули сте изучавали в бакалавъра. Трябва ли матура да е по математика? Сега тук мога да кажа аз миналата година, двойка икономика, Утрех, икономика в Грьонинген, икономика в Тилбург и икономика в Еразмус. С профил математика. Беше от математическа гимназия, нито един от университетите ми искаха матура, макар че аз се накарах да направя. Просто за всеки случай, тя си направи матурата, но реално черно-бяло като изискване никой един университет не ни го даде това. Конкретно за математика. Така че може да си направите матура по английски. Не, но пак тук вече говорим за проверка с всеки един от университетите. Знам, че ставаме досадни с това, всеки един университет се зависи и така нататък, но наистина това си е факт. Всеки един университет си имат своите изисквания, своите специфики, своето право да си промени изискванията. Това, че преди една година не са искали матура по математика, а сега ви казвам, че не са искали матура по математика, но това не означава, че за другата година няма да си променят изискванията и да искат матура по математика. Така че всичко трябва да се провери наистина. Но за момента това, което аз като имам като информация, не са искали черно на бяло матура по математика. Ники, кажи ти, ако имаш някакви наблюдения по-скорошни. И аз мисля, че матурата ни я изискват по-скоро профил, да, за да покрие часовете. Ако няма достатъчно профил, достатъчно часове, искам да кажа, или профил, ще е с изпит, ОМПТ. Да. В бизнес администрацията, между другото, си има и математика в някои университети първата година, така че няма съвсем да се избяга от математиката, но вече по-нататък стават по-интересни модулите и предметите и бизнес администрация в ресърч, например, ще е малко по-трудно като изучаване, отколкото международен бизнес в Applied Science университет, където са повече проектите, по които се работят. Това в отговор на въпроса на Христина. На Христина. Да. Иначе за икономика, география и икономика не мисля, че върши особено работа, защото холандците си търсят математиката за бизнес и за икономика и не обръщат внимание на икономика и география при нас или всъщност при някоя друга квалификация. Да, всъщност този профил няма никакъв смисъл, трябва да съм абсолютно честна аз и прямо. Поне частта с икономика със сигурност. Да. Те си искат. Вие икономиката ще се стартирате по плана, по който те си следват. Това, че вие сте учили някаква икономика или това, че сте примерно търговска гимназия, защото ние в Бургас имаме търговска гимназия. Това също по никакъв начин няма да помогне за академичните университети, за икономика. Те там си искат математика. Както и за повечето специалности си искат математика. Мисля, че беше това. Не. Математика. Както казах. Не мисля, че биха взели под внимание нещо друго и нещо друго би имало, кой знае каква тежест върху приема с тази специалност. Моля. Добре, Ники, мисля, че това беше за този вебинар. Ако някой все още има въпроси, разбира се, дръснете или изключете си микрофоните направо да споделите въпросите си. Ако не, оставаме на разположение. Напомням за формуляра за кандидатстване, за безплатно кандидатстване в Нидерландия до 15 септември. Ако имате желание да работим заедно,
пишете ни, ще изпратим формуляра. Ние, Ники, всъщност имаме ли някакъв план сега след презентацията? Пращаме ли директно формуляра или ако всеки, който има желание? Който има желание, може да се да се свърже с нас и да му изпратим, разбира се, и формуляра, или да си запази консултация индивидуална, в която да обсъдим неговите лични въпроси и профил и желания. Може да отидете и в офиса в Търново абсолютно, може и онлайн да работите с офиса в Търново или с някой друг офис, както ви е по-удобно. Гъвкави сме в това отношение и чрез Zoom и Skype срещи и на живо, и както наистина е най-удобно. Можем да изпратим допълнително запис на презентацията, за да може да чуете или да прегледате това, което не сте успели да чуете или да разберете по някаква причина. И разбира се, наистина оставаме на разположение за допълнителни въпроси и съдействия и се надяваме наистина, че е била полезна презентацията за всички. И разбира Да. се, Аз благодаря, че останахте и с мен и чуте и моята гледна точка. Пишете ни, звънете, няма никакъв проблем. Има координати в сайта ни, под секция екип, така че винаги сме на разположение. Ако имате и конкретни въпроси, съжалявам, ако не сме успяли да отговорим максимално подробно на въпросите, които сте имали. Просто много и от нашата работа зависи и от много различни фактори. Както казахме вече, но се стремим да се свързваме с университетите и максимално и актуална информация да ви предоставяме, а не просто от предни години или нещо, което ние предполагаме. Винаги информацията, която идва от нас, трябва да е точна. Това е поне от мен. Благодаря още веднъж. Пишете ни, ако имате въпроси, и хубав почивен ден им желая.